виждаме, че в продължение на два парламента ние имаме една стагнация. Имаме една безисходна ситуация, която се повтаря. Надявам се, нова политическа формация да не се раздвижва. Тоест, те са новата политическа формация, която би донесла това раздвижване. Казвам, надявам се. Вижте колко бъдат спойки. Вижте колко са в кубинетът на партия. Но БСП са партия с ясни традиции, с ясен устав и процедури. Те следват своите устави. Правителството днес предложи за уволнение председателя на ДАТО Цветан Китов. Вероятно ще последва в един момент и ваш указ. Всъщност, какъв е вашия коментар за уронване и престижане на институцията? Ще се запознае с мотивите и тогава ще ви вземе решение. Имат ми късмета да ви видим. Здравейте. Да, здравейте. Се да ви видим. Аз много. Thank you.